Хело! Аз съм Габи от шоуто на Йони и Габи. Сега е лято и ще ви кажа 10 неща, които може да правите през лятото. Първо. Отидете на море, бе хора, или на басейн. Много по-хубаво е на море. Второ. Спалите момчета. Трето. Намерете си нови приятели. Лятото е супер. Четвърто. Напишете подробно съчинение за лятото, защото сигурно в училището ще ви го искат. Пето. Какво? Няма да скучете в къщи. Не. Това е престъпление, особено в такова хубаво време. Шесто. Купете си домашни любимец. Седмо. В училището ще ви дадат куп книги, които да четете. Но вие прочитайте само една или две. В останалото време само се забавляйте и хайде, покажете ми, че купунджи. Осмо. Разхождайте се с приятели, когато няма къде да отидете и когато ви е скучно. Девето. Ходете по моловете и си купете супер неща, с които да отидете на училище, или особено на първи учебен ден. И десето, най-важното. Гледайте нашето шоу, шоуто на